Дай пушти. Това си го слушал? Това е това, бе, да. Нема шанс. Това е вайба, кой бе нема шанс? Има ли текст? Остави го, я го знам. И аз съм шеф-шеф, и аз съм кисбе. Я съм сите, що нема АПЗ. От стрес. Не какво рейма и тога. Аз не съм анализа како газда. Слушам своите атоми. Не знам, брат, кога сакаш пушти. Димитар Апасиев, чисто. Драги гледачи, ова го нема у собрание. Ова го нема кеталят, брат, ора командант. И аз съм шеф, шеф, и аз съм кисбе. Я съм сите, що нема АПЗ. От стрес, без. Психоанализа, моята психа е гон. Я с ней сумо нализа, како газда. Газда.